И добре дошли в един... Хора, днеска ще направим мини бокс опенинг на тези. Имаме тук... имаме джемове и... Имаме 2, 3, 4 биг бокса и 3 бро бокса. И един мега бокс. Нека да започваме. Започваме и за сега нищо. Вземаме код, между другото. Сега реших от последният епизод, който направих. Не съм играл тогава, сега поиграх малко тук. И отваряме следващия бробокс. Нищо естествено. Така, сега, дайте почваме. Биг бокса. 3, нищо. Така. Няма нищо отново. Надяваме се нещо да светне отдолу. Нищо не се така. Плиз, нещо. 4 айтема. Омага. Герой, плиз. Джаки. Горе-долу добро. Колко герои имаме? Чакайте. Добре. И сега мега бокса. 6 айтема. 6. 5, фак. И не ни даде абсолютно нищо от мега бокса. А от мене, чао. И до нови срещи.